думи. Пожелавам такива инвестиции да направят всички колеги, за да могат по някакъв начин да ориентират и поне отчасти да изплатят екологичните изисквания. Good morning. I'm sorry I will speak in English. I don't know Bulgarian. Извинявам се предварително, че говоря на английски, тъй като не знам български. But I have a very good translator. Но разполага с мен, така че ще си помагам. Public authorities, Mr. Zorov, ladies and gentlemen, we are very happy to be here today. Уважаеми обществени лица, уважаеми гости, разбира се, уважаеми господин Зоров, радваме се изключително много да бъдем тук днес. With all the people that has been constructing, maintaining and running this biogas plant. Радвам се, че съм тук заедно с хората, които участваха активно в изграждането, строителството, пускането и поддръжката на действие на тази централа за биогаз. In Austep, the company for what I work, we are very honored to have worked for you and for this magnificent installation. Всички ние в Аустеп и аз в лично качество сме изключително горди и за нас е чест, че имаме привилегията да работим в този район и при изграждането на този обект. Mr. Zorov has very well explained before the advantages. I just want to add one point. И тъй като господин Зоров добре успя накратко да разкаже какви са предимствата на тази инсталация, искам да добавя само едно единствено нещо. Biogas transform waste like cow manure into energy and composting. Биогазта и тази централа ни позволява да вземем отпадъците от говедовъдството, да произведем енергия и компостиран тор за торене. But the advantage that has been demonstrated not by me but by the European Union is that in the long run the cost of electrical energy for everybody will be much more advantageous than with fossil fuel. Но това, което е много важно да се каже, е, че в дългосрочен план, това, което Европейската комисия успя да покаже на всички нас в Европа, е, че енергията от подобни източници дългосрочно е по-евтина и по-изгодна за всички нас, които използваме електричество, отколкото въглеводородните източници, които познаваме. This is the first biogas plant we have ever been developed in Bulgaria, and we are all honored that the leadership has been taken here by Mr. Zorov and the company Alexia for making it and running such well. Тъй като това е нашия първи обект, първата биогаз инсталация, искам да благодаря на господин Зоров за неговото водачество, за неговото лидерство в това начинание, което беше безпрецедентно до този момент. The plant has demonstrated that it's fully running at more than 95% for the last 6 months, as discussed. С гордост мога да кажа, че последните 6 месеца инсталацията работи над 95% от мощността си. And this puts this biogas plant in the top 3 plants in Europe. Което я поставя в топ 3 инсталации от този сорт в цяла Европа. I want therefore to send our gratitude for having been allowed for this challenge. В заключение отново да благодаря за доверието ви, за това, че това предизвикателство беше поверено в нашите ръце. Благодаря ви, господин Зоров. Thank you, Dimitar, for having been so supportive to us, through you and to all your staff. Благодаря за цялата подкрепа, Димитър, за подкрепата към нас и всички наши колеги. Want also to thank all the sub-suppliers. Many of them, as we mentioned, has been from Bulgaria. Да не забравя все пак да благодаря на всички наши подизпълнители, много от които са български фирми. Стройсистем, Мегаел, Стройсистем, Дама. And that has been supported and has given a very top quality service. Благодарим особено за тяхната висококачествена, отлична работа, изпълнение и услуги. Finally, I want also to thank our team, especially engineer Roberto Zocchi. Благодаря на нашия екип, особено на главния инженер на обекта, господин Роберто Зоки. And all the engineers, biologists which are here in the crowd. И всички биолози, инженери, технически лица, които са сред всички нас. And they are the one that are keeping full running the motors.
Те са тези, които поддържат двигателите в пълна готовност, изправност и функционалност. Special thank then also to two person from Bulgaria. One is Boyanka and one is Mr. Benzi that has helped us to translate and being so supportive during the night discussions and how to develop this plant. Благодаря на Боянка, не мога да я видя в момента. Благодаря също така и на мен за безкрайните часове и дълги нощи на разговори и комуникация в изграждането и проектирането на обекта. Final thank then to Dimitar and to all the Bulgarian people for this warm welcome to our Italian. Благодаря ви за топлото посрещане, за това, че ни карате да се чувстваме толкова вкъщи и уютно. Благодаря за гостоприемството. Thank you very much. И аз също искам да благодаря и на Венци, и на Боянка. А Боянка е едно момиче, което работеше в Италия, заради италианския върнахме и вече в България. Върнахме един човек от чужбина. Алесандро, благодаря, но ние винаги се стремим да сме номер едно. За сега сме в номер 3, очакваме да сме в номер 1. И сега за мен е особено удоволствие да дам думата на господин Борисов, защото той има особена заслуга въобще за стартирането на тази мярка в животновъдството. Първо всички ние да благодариме на отчетата за добрите думи, за пожеланията, защото както е написано в книгата, без Господа нищо не може да се направи. Така че той като е пред нас, ние ще вървим след него и така ще се случват заводни инсталации. Зоров ми беше студент, бях му преподавател, но се радвам, че така израсна. И когато някой обижда пожарникарите, мога да го пратим на един дебат по емисии, енергетика, земеделие и много други неща. Когато го видях за първи път да ми говори за енергетика, как го погледнах, викам, бе, ти, какво общо имаш с енергетика? Той ми вика, има много война. Чудех се как да ви го преведа, да го кажа по-така по-граждански, както викаше баба ми, но той точно така се изрази и в него присъства го цитира. Сега като гледате тези стотици тонове, разбирате всъщност какво се излива в нашата природа от всички подобни ферми и комбинати. За радост в тази седмица, вследствие на наредбите, вследствие на това, което сме си изработили преди една година, в Стара Загора открих един завод за преработка 100% на старите автомобилни гуми, без огън, без дим, 100% екологично чисто. И от една гума, фърлена в деретата, където сега тук сме на територията и на наводненията, деретата, каналите, реките са задръстени от стари гуми. Защо? Защото нямаше наредба, нямаше указан начин, по който като хвърлиш гумата, къде да я занесеш. Трябва да се държиш или двора, най-лесно да хвърлиш дерета. Сега 100% всички гуми от България ще бъдат преработвани, а отпадъка, който става за специалните покрития на детските площадки, но от Германия веднага са завили договори да купят. Другия завод беше за такива пилешки, същите изпражнения, нека ги наречем, в Нова Загора. Огромен комбинат и пак бяхме заедно с тези господа, защото и там са направили една прекрасна инсталация в Нова Загора. За милиони евро с огромен ефект. Днес тук пускаме само че от края. Инсталация, която веднъж произвежда тук, втори път пази околната среда, трети път наторява, четвърти път ето ви екоземеделие на практика направено и затваря пълния цикъл от кравефермата до засяването на тези прекрасни поля, които имаме. И отново от тези, които казваха, че асфалт не се яде, ако обаче нямаш пътища до тук, това става един изоставен край.
След като направихме Дунав мост 2, без 4-лентовия път, първата отсечка, особено важна е Ботевград-Мездра. Тя не се ли направи, пътя до тук е. Това трябва да бъде направено. Около 170-80 милиона, само искам да знаете, тази отсечка, и след това да дръпнем пътя до Дунав мост. Тогава и региона ще стане друг. Пожелавам ви успехи. Надявам се и не ви агитирам изобщо. Колко е тежко положението в държавата, че не сме и да ви агитирам. Той, който ще зафане след 5 октомври, ще заслужава включително и нашето уважение. Ако сме ние, ще положим огромни усилия. Ако е друг, голямо уважение. Никога държавата не е била в по-тежко състояние и с толкова опасности отвън. Бежанци, войни, ембарго. Когато си говоря с моите колеги тук, ще ви кажа, не че очетата си. Ако България успее сега, това ще е само с Божия помощ. Толкова е тежка ситуация. Затова предай на владиката да прави молебени, да се моли, защото без Божия помощ не можем да се оправим. Толкова е тежко. Да сте живи и здрави, успех на тебе. Какво ще прави сега? И депутата Тачев тук оказва помощ. Бяха със студенти. Така че се гордея с тези момчета, които израснаха много. И то без моя помощ. Те си работят. Благодаря. И сега пристъпваме така към най-пиковият момент, преразването на лентата, която така ще остави един спомен в мен, надявам се и във всички вас. Само да ви кажа, че на ден тук се преработват 240 тона говежди, както казахме лайна, без да се срамуваме, а на година 9000 тона, което ще рече 6000 цистерни. Уважаеми гости, сега като минахме официалната част, заповядайте всички така на чаша вино с мезета, които са наше лично производство, като започнем от млечните продукти и печените теленца. Всичко е наше, екологично чисто. А този хубав ден, както каза господин Борисов, че само с Божията помощ